Здравейте всички и добре дошли на отворените врати на нашия Институт по психосоматика и интегративна психотерапия. Това е деветия път, в който провеждаме нашите отворени врати и искам да ви благодаря първо, че в това време все пак сте отделили в събота, най-вероятно е почивно време за повечето от вас. Сте отделили все пак този един час, в който нали, да присъствате на нашата среща и аз искрено се надявам, че ще ви бъде полезна. Ще научите а, интересни неща за нашия институт и изобщо за програмата ни по психосоматика и по интегративна психотерапия, защото ние сме така, нов институт в България, нов девети, нали, девети все пак ви приемаме, но това в контекста на психотерапевтичните обучения в България е една нова парадигма, значително нова парадигма, която те първа си преправя поста, нали, пътя към това да бъде утвърдена. Ние вече имаме интегративни психотерапевти, на нашия кол има и на нашата среща има и наши студенти, които са от различни курсове. Пети, шести, седми, осми, седми сега ще се включат малко по-късно, така че те вече, ние ги поканихме, не беше задължително, разбира се, ги поканихме да кажат какво мислят за института, все пак от първо лице единствено число, нямат никаква полза от това, няма да им завишим оценките, нищо няма да им дадем и цялото това нещо е напълно доброволно, ако желаят да кажат, така че ще им дадем в някакъв момент думата. Да започна, че с това, с едно нещо, което го каза наш студент, който така вече е завършил и в нашата обучителна програма за обучители. Надявам се, че той ще се включи по-късно, ако не е тук и ще може да сподели от своя опит. Но той каза, че нали, цитира това нещо не за училището, за живота се учиме. Защото ние наистина се учиме за живота. Не е само това да терапевтираме хората, и по някакъв начин да имаме едно личностно израстване, което би ни помогнало на самите нас, да разберем повече себе си, да осъзнаем някакви неща, които ни пречат, други, които са ни предизвикателни и това да можем да го прилагаме в живота, в тази конкурентна среда, в която всичките ние функционираме днес, която е бързо променяща се и изисква умения за адаптация. Най-вече. Ако някакви неща в миналото се случвали нали, за петилетки или десетилетки, тук вече имаме навлизането на AI в всички сфери, включително и в нашата. Това е вече една отделна тема, която може би няма да се спреме в момента на нея, но ние ще имаме и отделно събитие по този въпрос, доколко от полза, доколко не е. Геополитически промени в света, които непрекъснато предизвикват нас да се адаптираме към настоящите обстоятелства. Така, сега да видим само. Ще започна с това, че нашия институт по психосоматика и интегративна психотерапия е преминал акредитацията на Европейската асоциация по интегративна психотерапия преди няколко години, преди 2 години. Един изключително дълъг процес, който отне близо година и беше доста тежък, т.е. в тази Европейска асоциация не се допускат каквито и да институти. Нашата програма е представена там, която ще видите след малко, начина по който сме интегрирали различни психотерапевтични школи, защото всеки един интегративен модел е различен по своята същност. Има такива, които са утвърдени в света и други, които те първа се утвърждават и доказват на практика. Дали интегративен модел работи, ние вече го видяхме. Нали, аз като всеки основател на такова нещо си имах моите съмнения. Всъщност аз забравих да се представя, че всъщност аз съм основателя, директора, преподавател на нашия институт по интегративна психотерапия. Предположих, че нали, сте ми видяли някъде името там и пропуснах тази част. Така че този модел е измислен, създаден от мене и макар, че имах моите се съмнения като всяко едно ново начало нали, при самото започване на института, с течение на годините установихме, че той наистина работи и че нашите интегративни психотерапевти, които вече
практикуват, имат много така, практики, които са пълни практики за наша радост, нали, и гордост. И това означава, че те са намерили в една конкурентна среда своето място вече и могат наистина да се издържат от това нещо, което доста често не се случва. Така, идеята за самия институт по психосоматика и интегративна психотерапия. Ами аз съм психотерапевт с 25 годишна практика. Започнала съм в далечната 1997 година и съм обучена в психотелесна неорехианска психотерапия, която съм практикувала в годините. Нали, с моите клиенти, които съм имала възможност да ги наблюдавам и в течение на работата ми забелязах, че една школа, един подход не е достатъчен, за да отговори на потребностите на всички различни мои клиенти. И съответно ходех на различни курсове допълнителни, на различни обучения, които да ми помогнат повече в тази работа, но това беше недостатъчно. Това е една монотерапия, като всички монотерапии, които не са всеобхватни и няма как да отговорят на всички проблеми, на всички клиенти. Няма най-добра и по-добра психотерапевтична школа. Всичките са добри и такива. Има така наречения до-добър ефект, нали, в страната на чудесата, където не знам дали сте чели книгите, че всъщност всички терапии помагат по един или по друг начин. Така че няма една, която да е по-добра от другата. Създадох го този институт, защото аз исках да се обучавам в него и наистина първите 4 години присъствах в абсолютно всички лекции, за да съм сигурна, че това, което съм видяла в моята визия, се осъществява на практика. Отделно от това, във всичките терапевтични направления съществуват така наречените общи фактори, които помагат на хората в процеса на психотерапия, независимо от терапевтичния инструмент. Това са емпатията, това са терапевтичната връзка с клиента, които ние създаваме и без него ние няма как изобщо да правим терапия. И съответно се наблюдава една световна тенденция на еволюция от чисти модели, или това са мономоделите, към общи фактори, към теоретична, асимилативна и метатеоретична интеграция. Разбира се, ако тук има студенти, надявам се, че има, всеки един студент, който учи психология или е завършил магистратура по психология или иска да стане психотерапевт, той се изправи срещу това разнообразие от психотерапевтични направления и се пита, ами сега на къде? Ние интегрираме доста от тях, т.е. не случайно определени, вие ще ги видите как ги интегрираме и защо ги интегрираме, които помагат на тези студенти да се докоснат до повече методи в психотерапията. 4 са направленията в психотерапията, които слагат началото на интеграцията. Първото направление, разбира се, всички го познаваме, това е психоанализата и психодинамичните подходи към личността. Обаче то е критикувано заради това, че независимо, че хората осъзнават доста неща в живота си и какво не е окей, те рядко предприемат някакви значителни промени, за да може тези осъзнавания да се трансформират в техния собствен живот. Второто направление, вие сте го чули, това е екзистенциалната и хуманистична психотерапия на Карл Роджерс, Фриц Пърлс, гешталт терапията, Виктор Франкъл, Рол Мей и Ирвин Ялом, които са най-така познати на българската публика, която се интересува от такива книги. Това са хуманистичните терапии, но те пък са критикувани за това, че въпреки, че имат акцент върху потенциала за растеж, са обвинени в свръхоптимизъм и свеждане до минимум на сенчестата страна на човека, както и потенциала за зло в човешките същества, които, за съжаление, съществува. Третото направление, също много добре познато, това е когнитивно-поведенческата терапия, и която пък се фокусира върху желаните промени в поведението и постига разрешаване на проблемите на хората, но е обвинена, че е повърхностна и не се занимава с дълбоки основни структурни проблеми на личността. Тоест, имаме на поведенческо ниво, правим нещо ново, обаче ако не сме осъзнали защо го правиме,
и по какъв начин ни действа, то не би довело до структурни промени в личността. И четвърто направление, това са новите вече направления, социалния конструктивизъм, постмодернизъм, психотерапията, междукултурни и транскултурни подходи, които също имат своите и положителни черти и недостатъците, но всички те са четирите стълба, върху които стъпва интегративната психотерапия изобщо. Кратка история. През 1983 година е създадено общество за изследване на психотерапевтичната интеграция. Аз съм член на това общество. Това са хора, които са от различни парадигми и се обединяват в тази психотерапевтична интеграция. Има международна асоциация по интегративна психотерапия. Ние с наши студенти миналата година участвахме в тяхна конференция в Словения, където се срещнахме. Конференцията беше над 600 човека, от цял свят имаше представители на различните школи и Европейската асоциация по интегративна психотерапия, разбира се, на която ние сме вече акредитиран член. Има много институти в света, аз съм ги изборила. В България ние сме първия такъв институт. В момента аз съм в Комисията по стандартите на Европейската асоциация и продължава приемането на все повече и повече членове в самата Европейска асоциация, т.е. интегративното движение се разраства. Ние ще бъдем и домакини на срещата на Европейската асоциация през октомври, на общото им събрание в София, т.е. ние вече се утвърждаваме като институт, който има вече история в тази посока. Основни принципи, набързо ги кажа, на интегративната психотерапия. Не съществува един психотерапевтичен подход, който сам по себе си да е най-добрия и най-адекватния за всички случаи, клиенти и ситуации. И следва въпроса: коя терапия, при кой клиент, при какви обстоятелства? Той не цели да комбинира всички терапевтични модели, а да развие рамка на диалог между различните направления и модалности. Като основно стъпваме и на теория на общите фактори, които споменах. Това са терапевтичния съюз, очаквания над клиентите, емпатията, връзката клиент-терапевт, без която ние няма как да осъществим смислена терапия. И до сега дори само 15% от терапевтите според изследвания твърдят, че използват един подход в работата си. Тоест ние колкото и да искаме, не можем само да стъпим върху едно единствено направление, една единствена модалност. Имаме 4 модела на интеграция. Цялото това нещо се изучава в нашето обучение. Теоретична интеграция, това са метатеориите, които са теория на теориите. Технически еклектизъм, това са различни техники от различни подходи. Видим представител е Лазарус. Той вече има доста изследвания в тази посока и макар че еклектизъм, самата дума има така негативна конотация, значи той по такъв начин работи, че може това нещо да се използва в терапията. Асимилативната интеграция, на която ние започнахме, нали, като първоначално стъпихме, аз като съм обучена в психотелесната терапия, стъпихме върху нея, разбира се, и добавихме останалите, нали, 5 направления, ако мога да кажа, но с течение на времето почти сме дали равнозначно значение на всички останали направления, като под формата на обучение и модалност и подхода на общите фактори, които вече споменах. Как ние обаче виждаме интеграцията в нашия институт и какъв е нашия модел? Това е един 9-осов модел на интеграция. В него ние не интегрираме различни направления, а интегрираме различните аспекти на аза. Защото аз, имам различни аспекти. Какво означава това? Ние имаме съзнавано и несъзнавано. Неща, които не осъзнаваме и неща, които съзнаваме. Имаме нашите мисли, които провокират нашето поведение. Начинът, по който мислим, определя нашето поведение. Ние имаме нашите емоции, защото без тях не можем да съществуваме. Те не случайно са ни дадени, за да ги изпитваме, за да ги регулираме, за да ги изразяваме. Тялото, това са телесните, съответно, техники, защото всяка една емоция има отражение върху тялото ни. Например, при страха можем да усетим треперене. При гнева кръвното ни се дига, кръвта нахлува в главата ни. При въодушевлението, това са радостните, нали, моменти, в които удоволствията също имаме телесен израз.
тъгата се изразява с плач, въпреки че плача може да бъде от гняв, от страх, от радост, от всичко, от мъка и от тъга. Друг аспект на нашия аз изобщо, това са отношенията ни с другите и с семейството. Тоест, системните ни отношения в различните системи, в които сме. Фамилна система, в къщи, работна система, приятелска система. Всички тези са системи, които могат по някакъв начин да бъдат афектирани и да създават дискомфорт в нашите клиенти. И ние, разбира се, всички тия неща си взаимодействат. Те не могат да са отделни. Не можем да ги парцелираме, да отделим мислите от емоциите, да отделим тялото от емоциите и мислите, от отношенията ни. И разбира се, цялото това нещо се разглежда и във връзка с основните понятия, които всеки един човек в един момент се сблъсква в живота си. Това са за смъртта, за свободата, за смисъла на живота. Не случайно ние имаме доста, нали, се случва да имаме суицидни клиенти, които са си справили и са решили да спрат своя живот, най-тежкото нещо, никой терапевт да не му се случва и слава Богу, аз не съм имала такива случаи. Но когато вече не виждат смисъл в живота си, или за духовността, или както разглеждаме целият този индивид в контекста на културата, на обществото, времето и епохата, в която живеем. Нашите родители са живели в друга епоха. Те са живели в комунизма. Съвсем други проблеми са имали. След това поколението на прехода, от което съм аз, от което произлизам, ние имахме съвсем други проблеми от съвсем друго естество. Днес, настоящото Зи поколение, така наречено, или другите преди него, те имат съвсем други проблеми от друго естество. И ние няма как да ги разглеждаме по един и същи начин и да мислим за тях по един и същи начин. Съответно, базирайки се на тези азови структури, ако мога да кажа, или съдържание на аза, ние сме включили в обучението си съответните дисциплини, които се занимават с точно тези проблематики. Психоанализът и психодинамичните теории се занимават с съзнавано-осъзнавано. Трансперсоналната психология, даже не психотерапия, се занимава с духовността. Екзистенциалната ни психотерапия се занимава с смисъла, с свободата, с понятия като свободата, връзките, отношенията. Когнитивно-поведенческата терапия с мислите, които продуктират нашето поведение. Емоционална интелигентност, имаме 2 модула по нея, която ние се обучаваме как да коригираме нашите емоции. Психотелесната терапия, която се занимава с телесните, начина по който реагира тялото ни на различни предизвикателства на живота. Сексологията, която е много важна част от аза на човека, защото доста често, нали, ако е ефектиран секса, това може да ефектира нашето самочувствие. Имаме психосексуални разстройства, които изучаваме. Фамилна и системна психотерапия, доста е застъпено. Психодиагностика, психопатология, това са вече когато нашите клиенти са диагностицирани. Невропсихология, как влияят нервната ни система върху всичките тези поведения, доста често се случва. И разбира се, психосоматиката, която е 4 модула имаме в нея, която се занимава с различните заболявания. Втората част от моята презентация всъщност се занимава с психосоматиката. Съответно, групова и индивидуална психотерапия. Ние обучаваме нашите терапевти също да водят и групи, което е доста полезно за техните клиенти. Тук съм ги дала тези оси на личността малко по-така цветно, за да може човек да ги види и да се запознае с тях, но те са всички тези, които аз съм отбелязала. Това са 9-те оси, но не означава, че това са терапевтични школи. Съответно, ние интегрираме само 6 теоретични модела, не 9, макар че 9 осова. Разглеждаме аза на човека по 9 оси, 6 теоретични модела, психоанализа, трансперсонална психология, когнитивно-поведенческа терапия, екзистенциална, фамилна системна психотерапия, неорехианска психотелесна терапия.
Другите предмети, вече ги изброих, групова психотерапия, психосоматика, психодиагностика, психопатология и психиатрия, психофармакология, сексология, невропсихология и не на последно място етика в психотерапията, който е изключително важен процес, предмет, защото ако ние нямаме морала и етичните ценности, които са в основата на психотерапевтичната работа, ние можем повече да вредим, отколкото да помагаме, което не е целта на нашата професия. Условията за обучение, те са качени на сайта ни. Аз няма да се така спирам чак толкова подробно. Има регламент на сайта, който доста подробно съм описала всички часове, защото Европейската асоциация по психотерапия изисква определен брой часове, които ние трябва да ги имаме в нашата програма, искам или не искам. И поради тази причина, нали, обучението ни съответно е съобразено с тази програма, като молба по образец, CV, мотивационно писмо, не искаме кой знае какво, снимки, които са вече за студентската книжка. Един път в месеца са нашите лекции, една събота и неделя, програмата вече на следващия 9-ти курс е качена на сайта ни и ние се движим по нея. Т.е. предварително се знае кога какви лекции има. Съответно, това са изисквания, които ние покриваме между 1400 и 1600 часа обучение, 28 лекции по различни дисциплини, 4 години обучение, както казахме, в август месец почиваме. Сега вече ще имаме към нашата организация и един такъв лагер, който е по-скоро не обучителен, но е за хора, които искат нали, да си прекарат добре. Това е за нашите студенти. 130 часа симулации на психотерапевтичния процес, т.е. ние ви обучаваме на място как точно да работите с клиенти. Необходими са 250 часа личен терапевтичен опит, който се изисква от Европейската асоциация, не е моя изискване, които 100 часа са лична терапия, останалите ги имат от тренинги, които са извън София. Даже на 12 март ние заминаваме на нашия тренинг. Обикновено тренингите са март и края на септември, където от четвъртък до неделя работиме в групов формат върху себе си. Изискаме още 50-100 часа психиатрична практика. Тя може да бъде в някакво психиатрично заведение. Това е по ваш избор. Има такива възможности. Като също и след втората година обучаващите се при нас имат право да подават документи за работа под супервизия. Т.е. още на втората година вие можете да започнете да работите с клиенти и доста от нашите студенти вече го правят. Като срока за записване е 15 март, ние вече половината ни курс е запълнен, защото от януари започнаха интервютата и подаване на документи. Даже мисля, че тук има и хора, които вече са приети в нашия институт, но искаха просто да бъдат и на тази наша опознавателна информационна среща. Така, преди да преминем към психосоматиката, може би да дам на думата все пак на някои от нашите студенти, ако искат да кажат нещо за нашия институт. Надя виждам. Тя е от нашия 8-ми курс тук. Надя, кажи 2 думи за нашия институт. Да се унмютна. Здравейте! Казвам се Надя Найденова от град Монтана, 8-ми курс. Какво да кажа, аз също преди една година посетих силно казано, гледах онлайн Деня на отворените врати и това може би наклони везните към това да избера този институт, защото и обясненията на Светло и всички разяснения, които са на сайта, са достатъчно изчерпателни, че човек да може да си направи да добие една представа за какво го очаква. А какво всъщност го очаква?
Лично аз не съм съжалила и за един ден, че избрах този институт, защото той ми дава страшно много и като знания, и като принадлежност, и като това да предизвикам себе си. Като цяло, все още съм само в първата година. Предполагам, за напред има още доста неща, които могат да се видят, но съм много оптимистично настроена, така да се каже, че ще получа знанията, които си представях, че ще получа, защото до сега всичко отговаря точно на моите очаквания. За новите хора, които се чудят дали да кандидатства в девети курс, бих им казала смело напред. И така, друго не се сещам да дам Благодаря ти. думата на някой друг. Да, благодаря ти. Мерси. Виждам, че и Петър Пантелеев е тук, който всъщност е един от, да ще кажа, не по възраст, но от най-старите ни студенти от първите ни курсове. Той вече е и в обучителната ни програма, т.е. котерапевт е на тренинги, ко-водеше на лекции с наши колеги. Петър, искаш ли да кажеш нещо вече от позицията на приключил, започнал? На един от оцелелите. На един от Бл- оцелелите. Да. Благодаря ти за представянето, Светля. Ами аз много се радвам, че съм тук. Даже се връщам 6 години назад, когато аз бях на такова събитие. И за мен това събитие си е емоционален момент, защото си спомням как седях, слушах, чудех се, това ли е моето място, дали съм готов за този път. И всъщност сега от позицията вече, в която се намирам, със сигурност категорично бих могъл да кажа да, това беше моя път, това е моя път също така. За хората радвам се, че виждам така голяма група от хора. Казвам се Петър Пантелеев, аз съм клиничен психолог, интегративен психотерапевт. Миналата година завърших Института по психосоматика, интегративна психотерапия, но честно да ви кажа, дипломата може би не беше най-важното от целия този път, защото тази диплома не ми даде просто някакви техники и модели за работа. Естествено, те са част от обучението, но всъщност тия 4, даже 5 години, защото с завършването всъщност са 5, нали, реално погледнато, ми дадоха научиха ме на автентичен контакт с хората, които идват в моя кабинет, на автентичен контакт с себе си, въобще да слушам не само думите, които казват хората срещу мен, ами да наблюдавам целият процес, да обръщам внимание и на тялото, и на това, което се случва при мен, докато работя с хората. Въобще обучението като цяло не минава само м, през нашия ум, минава въобще през цялото ни аз, както ти каза преди малко. Въобще през всичките страхове, съмнения, защити, с които се сблъскваме през годините. Но като цяло интегративният подход и интегративната психотерапия на мен специално ми даде една голяма свобода, за да мога да работя спокойно с всички хора, които идват при мен, да не мисля в рамките на една конкретна парадигма и теория, ами да мога да избирам това, което е и най-подходящо за човека и най-подходящо за неговия проблем. А пък психосоматиката като цяло и психосоматичната перспектива, в която се обучаваме, ми помогна да виждам а, още по-силно колко неразривно свързани са и психиката и тялото ни. И да, всъщност, ако за всички тук, които се чудят дали това е техния път, да, това не е просто едно обучение за 3-4 месеца, което сега ще почне и сега ще свърши. Изисква се време, ангажирано, смелост, обаче ако пък искате да работите дълбоко и автентично и отговорно с хората, със сигурност това е мястото, което ще ви даде една стабилна основа, така и ще ви помогне да изградите своя професионален път. Много успех пожелавам на новия випуск. Така, и ще се радвам да се срещаме до години по лекции, на тренинги. Да.
Ти Тя също си личен по-хубави терапевт на такова. наши студенти, така че може и по друг формат да те... И в друг формат, да. На Благодаря ти, среща съм. Петър. И аз благодаря. Вера, виждам, че и Вера Молова е тук. Тя е от по-старите курсове. Да, здравейте на всички. Здравей, Светле. Аз Здравейте. съм от завършващите, така, още доста ми оставя, нали, но реално погледнато предстои един писмен изпит, дипломна работа, но работя под супервизия и аз като колегите. Това, което исках да кажа на всички предстоящи, на всички хора, които им предстои да запишат в института е, че най-ценното е отвъд теорията, отвъд това, че е много структурирано всичко, защото аз съм човек, който обича да знам какво следва. Значи няма мърдане. Програмата, каквато я виждате е такава на сайта, тя остава такава. Много извънредни случаи нещо се променя, но имайте предвид, че тази структура си е такава, каквато е. Мен това много ми помогна, да знам какво ме очаква. Също така преподавателите, които идват във всяка една лекция, са хора, които вече с много годишен опит, някакси с практика и авторитети. И за мен това също беше ценно, че аз се запознавам и срещам с хора, от които мога да получа наистина качествено знание. Но най-ценното е усещането за принадлежност. Аз минавах и все още минавам през много лични моменти, през груповите неща, които се случват, през тренингите и това усещане, че с колегите, които стават ти в един момент и като семейство, малко или много. Не с всички, но все пак имаш това усещане, че принадлежиш, което е много, много ценно и ти дава богат опит за теб самия, защото тръгнеш и да работиш с хората, трябва да си, ако искаш да работиш, както каза и Петър, отговорно, трябва да си по-наясно с това какво се случва с теб. И това за мен е безценно. Така че аз пожелавам успех на всички новодошли в института и ще се виждаме. Благодаря, Вере. Да. Това са нашите дипломанти, част от нашите дипломанти, които миналата седмица имаха последната си лекция в института. И аз така доста се разстройвам, като пусна някой курс вече. Благодаря, Вере. Ивета? Да, и аз съм от този курс, който и ние добре си поплакахме някой от курса, с щастие, с тъга по това, което свършва. Всъщност, да, Петър каза 5 години. Много се радвам, че са 5. Много се радвам, че не са само 4, докато завършим, защото в този институт две неща се случиха. Първо, успях да се срещна и да се събера с тези части от себе си, които винаги са били някак хаотични. Все нещо стоеше неспокойно, тревожно, недостатъчно. В личен план се научих как да взимам. Т.е. да тръгна по този път, така че да се науча сама да си помагам и да си имам мястото някъде в този свят. Личният живот тотално някак събрах сила да си го преорганизирам заради тази опора точно за семейството, която тук си усетих в института. И другата полза, така да кажа, силна страна в цялото това обучение и път, разбира се, е професионалната роля. Но тя нямаше да може да е толкова автентична, както Петър каза, ако не работим и с човешкото в нас. Много инвестирах в този институт, но много взех. Аз взех толкова много, че просто даже миналата година се сещам пак на това събитие, споделих как от една страна не искам много да разказвам за толкова хубавите неща, които съм си взела, защото защо ни е тази конкуренция сега да дойдат всички тези хора на това хубаво място? От друга страна е човешка награда. Да го извървиш този път, срещайки тези специалисти, тези учители, тези хора в института, за мен е наистина награда. И да, дори на конгреса международния, който беше 2023 година, по психотелесна терапия, който се проведе в България, тогава дори си спомням как колеги от различни страни в света идваха и питаха: добре, ама само телесната терапия не помага, как да интегрираме и други неща? И аз се смеех и си казвах: ние вече трета, втора година сме на този път, така че
Мястото е прекрасно структурирано, смислено и наистина колкото човек вложи, вероятно ще вземе даже и повече, защото просто има какво да се взима. Благодаря на всички, наистина, които са били в този път и успех на колегите. Направо им завиждам, че сега могат да го започнат. Благодаря ти, Вета. Йоана Савова, тя е също от последния ни курс, който влезе миналата година. Да, здравейте. Благодаря. Ами, към всичко казано, аз може би само мога да добавя, че действително, когато човек е отворен за нов опит, себеразвиване, себеразвитие и разбиране на себе си, все по-добре и на света около себе си, определено този институт е мястото за, да, човешка и отговорна работа след това, както и за всякакви интересни подходи през телесното, през движението, ако това представлява интерес за някой от новите колеги. Благодаря, Йоана. Петя Младенова, тя всъщност е от предишен курс, но понеже имаме много интегративни бебета в нашия институт, тя е една от интегративните майки. Ако Петя иска да каже нещо. Да, здравейте и от мен. Аз съм от четвърти курс, който в по-голямата си част вече завърши, но аз малко изоставам поради причините, които Светла обяви. И съм малко като свободен електрон между различните курсове. Сега през призмата на времето мога да кажа, че това решение, което взех да се запиша в института, беше най-правилното за мен, тъй като добих много ценен опит, наред с теорията, нали, имаше много практика, запознах се с много, много хора, които ме обогатиха. Преподавателите също са изключително подкрепящи, дават всичко от себе си, споделят личния си опит, през който са преминали като терапевти и най-важното за мен беше, че тази среда не е осъждаща и дава възможност на всеки да се изяви до толкова, доколкото, разбира се, сам прецени. Така че съм безкрайно благодарна, че в началото, когато се записах, го направих интуитивно, без да знам къде попадам и какво ще ми се случи, но сега вече наистина съм удовлетворена от избора си и се чувствам на правилното място. Много ти благодаря, Петя. Един от малкото ни мъже, защото в нашата работа има малко мъже по принцип, като цяло се занимават, искат да станат психотерапевти. Така че аз подканям мъжете, желаящи да заповядат, защото наистина има много работа за тях. Доста от клиентите искат мъже-терапевти, нали, за себе си, а ние нямаме чак толкова много, но един от тези мъже, който се включи миналата година, също е Павел. Павел, тук ли си, че не те виждам? Аз малко с технологиите не съм много нати, но съм тук. Да. Дали ме чувате всички? Да, Дали се чувам всъщност? Да, чуваме. Така, аз всъщност това, което направих е, че аз имах една много дълга пауза между магистратурата си по психологията и записване на института. И взех това решение на едно много свещено място на Атон, че искам да се върна към това. И всъщност подадох документите и това, което най-много ми харесва, че на интервюто Светла каза: това, което ще направим тук, е не да ви обучим да станете някъде нещо, ами да ви подготвим за вашата практика. И аз се влюбих в това изречение и от тогава участвам в това пътешествие. Наистина можеш много да вземеш, стига да участваш. И аз участвам, взимам с пълни шепи и съм адски доволен от това, което взех като решение, от шарните хора, които срещнах, от топлото отношение на преподаватели и на колеги. Изобщо аз лично съм много доволен и продължавам напред. Това е, което мога да кажа, и да поканя всички, които се чудят. Всъщност няма какво да загубят, могат само да спечелят, идвайки при нас.
Окей, благодаря ти, Павел. Имам още двама колеги. Накола, кратичко, за да напреднем с времето. Това са Кремена. Кремена, тук ли си? Накратичко само да кажеш нещо за себе Да, си. тук съм. Това си мислих от днеска сутринта. Най-смисленото решение, което съм вземала за себе си, да направя нещо за себе си, това беше да запиша института. Аз също се пуснах интуитивно, проучих всички школи, една година ги проучвах. Първото ми решение по интуиция беше и ПИП. И след проучването отново си се спрях на ПИП. Просто не знаех какво ме очаква. И сега се замислих, Като кажете така и хората, просто ще... да, ако знаех дали щях да имам тая смелост, да, наистина направих най-доброто за себе си. Плюс това аз съм така по-напред с годините, не съм 30 плюс. Мене и ПИП ме превъзпита, даде ми много, много. Имам промяна в ценностната система, въобще във всички житейски сфери. Аз също дадах много от себе си и не съжалявам. Това е най-доброто нещо, което съм направила за себе си. И сега вече усещам един импулс, не само да получавам и да взимам, ами и аз да давам от себе си. И пожелавам ви успех и наистина дайте си това приключение. Разтърсващо е, но ще остане незабравимо за винаги. Благодаря ти, Кремена. И мисля, че остана Полина Ашлашка, която видях преди малко. Тук ли си, Полина? Да, здравейте! Искам да се извиня първо, защото интернета ми е малко слаб и така както и всички от 8-ми курс, аз стартирах преди една година това пътешествие. На първо място искам да отбележа, че останах изключително изненадана от професионалистите, които работят в института и как е структурирано. Значи, мога да кажа, че човек, както Павел каза, ако взима участие и дава от себе си, може наистина много да постигне. Добре, Полина, много ти благодаря. Така, ние сега ще продължим с нашата презентация, нали, по психосоматика, която е основна част и така, това ни е в името на института, разбира се, Институт по психосоматика и интегративна психотерапия. И това всъщност е липсващата интеграция между тяло, психика и душа, която така не е застъпена в формалните обучения в повечето институти. Болестта, ще ви цитирам едно нещо, което така ми направи впечатление. Болестта е нощта на живота, тежко подданство. Всички има по рождение двойно гражданство. В царството на здравите и в царството на болните. И макар, че предпочитаме да си служим само с по-добрия паспорт, всеки рано или късно е принуден да се легитимира като поданик на другото царство, казва Сюзан Зонтаг, болестта като метафора. И наистина ние всичките се стремим към това здраве, но рано или късно по някакъв начин се легитимираме и с другия ни паспорт. В друга книга, Една болестта като криза и шанс, Едгар Хайм пише, че възрастният човек за 25 години от живота си само прекарва средно едно живото застрашаващо, 20 сериозни, около 200 средно тежки заболявания. Би трябвало да се простим с илюзията, че можем да избегнем или да излечим болестите от лицето на земята. Човекът е конфликтно същество и следователно болно. Тоест, ние ще се занимаваме с много хора, които идват вече при нас сега ще видим с какъв тип заболявания ние можем да помогнем, защото очевидно медицината се оказва безсилна в някои от тези случаи. Защо психосоматика? Заради фрази, които ни се случва да казваме. Имам и нещо и не знам какво е. Бил съм на всякакви доктори, никой не ми поставя диагноза. Притеснявам се, че имам някакво сериозно заболяване, което не са открили. Искам да знам какво ми е. Казват ми, че нищо ми няма и всичко ми е в главата. Или изписват ми антидепресанти. Аз ще предположа, че доста често от вас са чували такива фрази, но още повече са чували и отговорите, които чуваме в отговор на тези фрази. Нищо няма, всичко ти е в главата. Не знаем какво ти е, от нервия. Всичко изглежда наред с изследванията, но на мен не ми е зле. На мен ми е зле. Не сме сигурни откъде идват тези оплаквания. Млад човек си не може да те боли. Не може да си болен. Това на мен ми е любимото. Ще ти предпиша един антидепресант за болките в кръста. Я виж колко добре изглеждаш, нищо ти няма.
намали стрес и всичко ще ти мине. Нали, стрес е нещо, което ние всичките имаме, но как да го намалим? И защо избрах психосоматика? Самата аз преди много години, 30 години, съм така страдала от психосоматично заболяване на щитовидната жлеза, което медицината не ми помогна, за съжаление, много, и аз се наложи сама да изследвам себе си и някакси си бях сама на опитно зайче. За около една година аз успях да се възстановя от това нещо и започна да си задавам въпроси, нали, защо това се получи. Първоначално си мислех, че е достатъчно само стреса, който така преживявах в този момент от живота си. Написах първата си книга по този въпрос, после осъзнах, че стреса не е единствената причина. Няма как да... Всички хора имаме стреса, но аз пак точно пък тук ме удари, защото точно мен. Да, написах и втора книга, за съжаление те са на английски, нали, има ги на Амазон, но така или иначе не ми стигна времето да ги преведа на български. Едната е Mental, Psychological and Emotional Aspects of Thyroid Disorders, така или иначе, и написах с някакво ново осъзнаване за произхода на специфично на заболяване на щитовидната жлеза. Друга причина, поради която се избрах тази психосоматика, освен личната ми причина, е защото имах и много клиенти, които в годините идваха с необясними оплаквания и ние сега ще видим какви могат да бъдат те, за да им бъде помогнато от чисто психоемоционално естество. Защото ние не можем да разделиме психиката от тялото. Няма ясна граница да кажем това е психично, това е физично. Психиката влияе на тялото и тялото като соматопсихика също влияе на самата психика. Съответно, психотерапевтичните лечения нямат никакви странични ефекти в сравнение с фармацевтичните. И, както казах, обучението никъде не е застъпено в официалната образователна система, освен за медици, и то недостатъчно. Кратка история. Разбира се, всичко започва от Фройд, който заедно с Броер доказва, че потиснати емоции и психическа травма чрез конверсия могат да се проявят соматични симптоми. Фройд обаче твърди, че за това е необходима соматична готовност, която е физическия фактор и има значение за избора на органа, който заболява. Тоест, заболяват най-уязвимите ни органи и при всеки човек тези органи са различни. Има две направления в психосоматиката – панапсихизъм и нютово-картезианския подход. Като панапсихизма това вярва, че тялото, душата, психиката и емоциите са свързани, на тях стъпва китайската медицина, аюрведата. Нютоно-картезианския подход, светоглед, е така нов и той стъпва основно върху материята, като разделя тяло от психика. Сега, той е бил необходима стъпка, дали е изчерпателна стъпка е друг въпрос, но е бил необходима стъпка в развитието на медицината, защото чрез този подход започват по-задълбочено изследване на отделните органи, на бъбреци, на стомах, на бели дробове, на черен дроб. Проблема в днешно време е, че по никакъв начин, нали, те са разграфени при различни специалисти, които по никакъв начин не си комуникират един с друг. И се получава едно парцелиране на човека на части. Аз не разбирам нищо, само от бъбрици ще изпратя на кожен лекар или на сърдечно-съдов или на каквото и да било. Което психосоматиката се опитва да запълни тази празнина, тази невъзможност за обединение на всичките тези, нали, как да го кажа, разграфени специалности. Кои случаи са обект на психосоматиката? Това са медицински необяснимите симптоми. Първото, което е, какво означават медицински необясними симптоми? Това са симптоми, които могат или не могат напълно да бъдат обяснени с някакви медицински диагнози. Съответно, медицинската несигурност. Това не е липса на диагноза, а това е невъзможност напълно да прецениш каква е причината за дадено страдание в човека. Соматопсихичните разстройства от твоя страна, това са разстройства, които имаме проблем на физическо ниво, например, след катастрофа, счупен крак, преживян инфаркт, инсулт и така нататък, човек може да изпадне в депресия. Тоест, физическото му страдание води до психически симптоми. Състояния, които са причинени от стрес и бърнаут. За съжаление, стреса не е само психоемоционално
състояние, стрес е нещо, което ни афектира и на физическо ниво. Ние започваме да получаваме стягане в гърдите, невъзможност да си поемем въздух. Това са всичките тези нали, симптоми на стреса, които се проявяват и на физическо ниво. Така, при медицински необяснимите симптоми, те биват 3 вида. Това са болки в различни области или така наречения болков синдром. Функционално нарушение на органите системи. Какво означава функционално нарушение? Означава, че органа не е нарушен, но неговата функция е нарушена. Тоест, при някакви изследвания, които вие можете да получите на дадени органи, нали, дали е било ехография или каквото и да било, колоноскопия, каквото и да се прави, нали, от днешната медицина с цел да видят дали е нарушен органа, това са случаите, в които орган е цял, но все пак човека има симптом. И, както казах, оплакванията от изтощения и умора. Медицинската несигурност, това, разбира се, може да води до двусмислие между пациента и лекаря. Грешки в интерпретациите на тестовете, различни стойности и мнения между пациенти и лекари и несигурност около вземането на решение. Защото в медицината, разбира се, както и в психологията, нищо не е черно-бяло. Винаги има и някакви други неща, които ние е необходимо да вземаме като нали, има такава объркана клинична картина, може да съществува. Например, имала съм клиенти, които идват с перфектни лабораторни изследвания, да кажем, на щитовидната жлеза, но казват, ние имаме симптоми. Или обратния случай. Клиничната картина, нали, клиничните изследвания показват, че те са извън на обхвата, нали, на нормалните стойности и въпреки всичко човека казва, аз се чувствам пък добре. Психогенните разстройства, от друга страна, те не са включени в нито едно издание на DSM. DSM е наръчника, по който ние се движим, или съответно МКБ-10 и сега 11. Но в МКБ-10 е включен като така наречената соматоформна вегетативна дисфункция. Към тези психогенни разстройства, това биха могли да бъдат бруксизъм, скърцането с зъби, неизяснени сърдечно-съдови оплаквания, запек, кашлица, пикошни полова малфункция, глобус хистерикус. Това е топката в гърлото, която хората отиват на някакви изследвания, обаче нищо не се открива съответно в тялото им, но те имат това усещане за топка в гърлото, което така се нарича и глобус хистерикус. И това са, нали, човек може да си загуби гласа, може да има парализа на някакви крайници, особено които са предизвикани и се появяват без някаква причина. Така че, това влизат в психогенните разстройства и също и функционални разстройства, които е нарушена функцията на даден орган. Съответно, медицинска несигурност, оплакванията по специалности, които са с неизяснени, недоказан произход, не знаеме какво ви е всъщност, са от рода на гинекологични оплаквания, неврологични, гастроентерологични, виждате, процентите са доста високи, кардиология, ревматология, обща медицина. Те могат да бъдат причинени от физиологични нарушения, емоционални проблеми или патологични състояния, които все още не са диагностицирани. Някакъв процент от тези оплаквания имат органично обяснение, т.е. могат да бъдат обяснени тяхната симптоматика. 75% остават с необясними симптоми в продължение на цели 12 месеца. И около 30% имат свързани коморбидни психични заболявания, обикновено депресия и тревожност. В зависимост от това колко необясними симптоми имат, които уточняват клиничната картина. Тук съм изброила някои заболявания, които лично аз съм имала дори клиенти в моя офис с съответните заболявания, с съответните оплаквания, които са имали в своята, в своята манифестация психоемоционален компонент, с който ние сме работили. Алопеция, фибромиалгия, болест на крок, ендометриоза. Продължава списъка: лупус, псориазис, реактивен артрит, атопична екзема, особено кожните заболявания, доста от тях имат психосоматична компонента. Болки в кръста и гърба. Сексуалните разстройства от всякакъв род и характер, които нямат органична причина, включително репродуктивни проблеми без установен произход.
доста случаи имаме такива и съм работила с жени, които са диагностицирани с някаква форма на инфертилитет, но всъщност медицината не обяснява защо и как тези неща са се случили. Така, обект на психосоматиката са също соматопсихични разстройства. Това са психични разстройства, които са от соматичните разстройства. Ние ги казахме, психогенните, физически заболявания, които са причинени, хронична умора и хроничен стрес, които причиняват физически симптоми. Няма да се спряваме. Ние се занимаваме с 30 модела на психосоматичния генезис. Ние ги изучаваме в нашия институт и това са потиснати незадоволени потребности, които търсят своята реализация чрез симптомите, неразрешени емоционални конфликти. Тук съм изброила само някои, защото те са 30. Нали? Все пак не можем да ги изброим всичките. Невъзможност за изразяване на емоциите, лекситимия, смъртния модел в резултат на нереализирани човешки желания и потребности, несъздавана вторична печалба от болестта и така нататък. И имаме наш интегративен психосоматичен модел. Но понеже видях, че преди да го обясня, видях, че един колега от седми курс се включи. Иване, които в момента са на лекция. Иване, чуваме ли се? Светле, успяхме да оправим връзката. Чувате ли ме? Да, това е преподавател по трансперсонална психология. Само кажете две думи да продължавам, знам да си почивка. Да. Не знам дали обаче не виждат колегите. Ами не знам. Някой вижда ли не? Да, вижда. Аз се посъберете зад камерата, колеги. Да. Аз не се виждам на камерата. Светле, да. Виждаме ли се? Виждаме се, да. Здравейте. Да. Здравейте! Смених името, Стелян Славов, тук сме с учим. Добре. Значи, ако няма къде да дойде трансперсонална психология, и колегите да кажат. Да. Това е. Тук всичко се интегрира. Тяло, душа, дух, мисли, чувства, емоции и т.н. Добре. Много поздрави от всички. Благодаря ви и приятно учене на вас. Да. Всички много чао. Саранге. Чао. Така, благодаря ви. Сега, както казах, ние имаме 30 модела на психосоматичния генезис. Какво означава това, освен че ги изучавате? Всъщност, когато работите с клиенти, вие ги премисляте кой модел за кой клиент работи. Ние съответно имаме и интегративен психосоматичен модел, в който какво правиме? Изследваме анализ на семейната среда и отработване на травми, анализ на потребностите и тяхното задоволяване, методи за повишаване на себеоценката, грижа за себе си, себеуважение, осъзнаване на несъзнаването, mindfulness медитации, изследване на характерови особености и техни патологии, работа с тяло, блокажи, изследване на мисли, чувства и емоции, техники за намаляване на стреса и промяна на начин на живот и не случайно изследване на духовността и смисъла на живот. Това е нашия модел, психосоматичен модел. Съответно, това, което правим, са основните потребности, които не са задоволени, хроничен стрес и травматични отключващи събития, емоции, които не са изразени или не са отработени, допринасящи семейни условия и травми, характерови травми, ниска себеоценка, грешни убеждения или мисли. Цялото това нещо е в процеса на психотерапия. Ние изследваме, за да видим кое от тези, някога са няколко, които помагат при човека да се манифестира болестта. И когато открием тези неща и работим върху тях, човека става по-здрав. Така, как и в какви аспекти помага психотерапията при психосоматични заболявания? Да установи концепцията на клиента за болестта му, да изгради база за сътрудничество между клиента и терапевта, терапевтичния съюз, да работи върху мотивацията, да работи с личната реакция на клиента относно болестта, да работи върху вярата му, способността за възстановяване и излекуване, да възстанови енергийния потенциал на клиента до нивото, на което може да се извърши същинска психотерапия. Отработване на междуличностни конфликти, да анализира символиката на болестта и възможните причини за появата й, да спомага за активизиране на вътрешни оздравителни сили на всеки организъм и физика, да помогне на клиента за обработване на соматопсихични проблеми и последният етап
когато вече нямаме какво да направим, това са психоонкологичните заболявания, които са в последен стадий. Ние работиме и с такива клиенти и това е доста трудно за нас. Да се смири с болестта и ако е стигнала последен стадий на нелечимост, да приеме смъртта. Имала съм такива клиенти и това е било доста тежко преживяване за мене и буквално съм умирала с тях. Но това е и нашата работа. Не можем да го игнорираме и да ги оставим клиента си сам на края на живота му. Съответно, за тези, които се включиха по-късно, това е абсолютно същото, което казах преди малко. Същите предмети, които споменах, има ги на сайта ни, има ги в регламента ни, има ги навсякъде, качени много подробно. И съответно, това е нашия сайт Integrative Therapy BG и нашите телефони с колежката Зорница Стоилкова, която сега ще й дам и на нея да каже две думи. Тя е преподавател по неурихианска психотерапия в нашия институт и естествено помага и в процеса на интервюиране и с много други неща. Зори, да кажеш две думи преди да затворим. И Светле, ти си ме представи общо взето. Да. Като цяло завършила съм неурохенската школа, така карала съм курсове в други модалности, но в основата ми е на сърце ми е психотелесната терапия, разбира се. Работя като терапевт към около 15 години. Личен терапевт съм, супервайзор съм в академията и от ден първи заедно с Светла така помагам, доколкото мога, разбира се, в целият този процес, нали, на академията. Той е кардинал, как без теб? Да. Точно. Така и това, което също така преподаваме е психотелесна терапия, неурехиански модел, където, разбира се, е изключително важно, нали, да се разгледа връзката между ум, емоции, тяло, тъй като когато говорим за психосоматика, това е изключително важно и ценно. И въвеждам съответно, нали, в теорията фази на развитие при детето, характерови травми, какво се случва с тялото при тях. Е много, много такава любопитна информация, поне за мен е любима. И изключително удоволствие да работя, да участвам въобще в академията. За мен това е така едно много силно преживяване. И както казаха и студентите по-рано, че те си поплакали от тъга, завършващите. Аз бях част от този процес и аз така пуснах една сълза, беше много емоционално и в същото време красиво, много красиво да виждаш как от ден първи стартират едни хора, които постепенно се надграждат и стават едни уникални професионалисти. Много е красив процес за мен да го наблюдавам също така отстрани. Това е от мен общо взето. Благодаря ти, Зори, за всичко и за помощта и за представянето. И това е последния ни слайд за днешната презентация и ще отворим едно пространство за въпроси, ако някой от вас има. Разбира се, вероятно, сега в момента не мога още да видя коментарите. Можете да ги напишете и в коментарите, ако възникват такива въпроси, за да може, разбира се, тази среща наистина да има полза за вас и да отговорим на въпроси, които евентуално не сме покрили някъде по нашия сайт или в имейли и така нататък. Да не забравяме, че по-късно няма по-късно, защото по-късно чаят изстива, по-късно се губи интересът, по-късно денят се превръща в нощ, по-късно хората порастват, по-късно хората остаряват, по-късно животът свършва и по-късно съжаляваш, че не си го направил по-рано, когато си имал възможност. Благодаря ви за вниманието и сега ще излезем и ще очаквам, ако имате ваши въпроси, някакви, които да можем да отговориме. Да, Светля, в чата имаше въпроси. Някои от студентите ни са съдействали и са отговаряли на тях, но все пак според мен е хубаво, нали, Да ги прочетеме, да. В момента да видиме. Само да ги видя, че нещо не мога да ги видя изобщо обаче. Ето ги. Така,
сега да видим. Дайте от началото да ги започна. Здравейте, аз съм Галя. Няма как. Добре. Здравейте, ще ни изпратите ли презентацията? Да, ще ви изпратим презентацията и ще я качим в нашия YouTube канал. Имаме YouTube канал, където качваме всички презентации. Здравейте, притесняват тези 150 часа стаж в психиатрия, как се урежда така, сами ли го търсим или се урежда? То не са 150 часа, то са между 50 и 100 часа. Ние съдействаме за това нещо, но не можем нямаме такива договори, защото не сме образователна организация към МОН, т.е. не сме университети. Т.е. не можем да сключим договори с медицинска академия или с четвърти километър или с каквото и да било, но няма проблем, защото хората участват и в други. Този стаж го правят към Анимус, към Организация за защита на детето, в зависимост от това към какво имат интереси, но ние, разбира се, документално съдействаме. Също и ако формално е включен в обучението ви по психология, например към Софийския университет или НБУ-то, можем да ви признаем стажа там. Така. Така. Да, тя Кремен е отговорила за това нещо. Съответно, също замислих за това, защото имам практика психиатрия и психодиагностика, но нямам документ за тях. Това са неща, които можем в последствие индивидуално да говорим с вас, но повярвайте ми, този стаж ви е най-малкият проблем, защото 50 часа нищо не са. Имаме частни психиатри, които приемат от нас за стажове. Доста колеги са били там. Така че ще съдействаме с това нещо. Не е казус. Плюс това ви имате 4 години да го завършите. 50 часа, ако ги разхвърляте, са нищо. Предвид, че обучението се провежда в предварително посочени уикенди, означава ли, че е подходящо за семейни хора, работещи извън София? Искам да ви кажа, че всичките ни студенти са семейни и работят, включително са от различни градове в България, а включително имаме и студенти от чужбина, летят от Белгия, от Испания, от Дубай, от различни места, които успяват да си уредат идването, тъй като вече знаят предварително програмата. Всичките ни студенти работят някъде на пълно работно време, учат се при нас, даже някои учат и бакалавър или магистър някъде другаде, справят се. Сега, то пак зависи от личния ресурс, но принципно справят се. Хора, които излизат по майчинство или по бременност, съответно имате право да прекъснете, съдействаме за това нещо, да вземат лекциите с други курсове, да си наваксат, така че влизаме в положението на всички, доста сме адаптивни. Дали по-скоро обучение изискващо присъствие тип редовна форма? Не е редовна форма. Една събота и неделя в месеца, но е присъствено, да. Няма 100% е присъствено, защото личният контакт в обучението по психотерапия няма как да го замениме с онлайн. Колкото и да има предимство онлайн обучението, има само една лекция по емоционална интелигентност, която е онлайн, защото самата ни преподавателка е в чужбина. Така, добре, тук се вижда налага се да изляза. Бихте ли представили преподавателите в института към момента? В момента ги няма, но те са качени на нашия сайт и това са преподаватели, които ние ги ангажираме в различно време, по различни предмети и зависи от тяхната заетост. По фамилна и системна психотерапия са Елена Кръстева, Доротея Панова. Те в момента имат обучение по емоционално фокусирана терапия. Доколкото знам, затова не можаха да се включат. Зорница Стоилкова по неорехианска психотерапия. Психиатрия доктор Веселин Христов в момента. Преди това сме работили с професор Рончев. Но понеже той е зает, в момента имаме друг преподавател. Психоанализа Маргарита Терен води, в момента ще води Ирина Атанасова, доктор Ирина Атанасова, тя също води един модул по психосоматика. Професор Иванка Сенова, невропсихология. Много зависи, всичките ни преподаватели са качени, доктор Кирил Бозгунов по когнитивна психотерапия са качени на сайта ни, но ние имаме даже понякога повече на един предмет, защото зависи от тяхната ангажираност. Това са хора с пълна практика, пълна преподавателска практика, с много висок ценз и поради тази причина, зависимост от техните възможности,
могат да поемат дадена лекция, ако не могат тази година я поемат следващата. Така че ги има тези преподаватели. Часовете лична терапия, лична отговорност ли са да се организира, осъществи или по някакъв начин включено в програмата? Лична отговорност, да, но ние имаме списък на нашия сайт, който е с лични терапевти, които можете да бъдете при тях. Някои са интегративни психотерапевти, други са от други школи, но години наред работят с нас. Защо е важно и защо предпочитаме това да бъдат нали, от този списък, включително и наши студенти, които вече са завършили и са интегративни психотерапевти. Защото след втората година, както казахме, студентите имат право да подават заявление за работа под супервизия. Освен условието за лична терапия, участие в тренинги и взети всички предмети до този момент, ние се свързваме и с личния терапевт, който прави становище, който ни дава становище, дали даден клиент, нали, ние не питаме детайли върху какво работи, но дали даден клиент има готовност да поеме отговорност за работа с клиенти. Така или иначе има такъв списък. А ако вече работите с друг личен терапевт от преди да се запишете при нас, това нещо го изговаряте с мен и подавате съответно заявление и ние го одобряваме. Имаме определени изисквания, ако е външен за института, да е член на БАП и така нататък. Ние го одобряваме и най-вероятно си оставате с него, за да не ви прекъсваме терапевтичната връзка. Колко често са срещите на лекциите, пита Валентина. Една събота и неделя в месеца са. Програмата е качена за 9-ти курс. Можете да я видите на сайта ни. Предстои ми трето раждане и искам след майчеството да започна да практикувам. Затова ме интересува колко чести се срещате. Ами да, това е един път в месеца. Изпитите, нали, не ви викаме отделно за тях. Как става? Например, този уикенд имате лекция по интегративна психотерапия. Следващия уикенд имате лекция по фамилна психотерапия. Преди самата лекция, ако изпита е тест, от 9 до 10 се провежда теста, т.е. в рамките на този уикенд. Доста от преподавателите също така практикуват самостоятелни работи, нали, примерно психологически портрет или пък да кажем психосоматично изследване. Тогава те се изпращат по имейл и не е необходимо да идвате в офиса. Така че на колежката надявам се, че ще можете да се справите. Това е трето бебе, не е малко, но все пак надявам се, че зависи колко ви помагат. Лекциите са присъствени, а нощувките как са? Ами, не разбирам много въпроса, но по принцип, ако сте извън София, нали, това е ваша отговорност къде ще спите и с кого ще спите. Това предполагам, че се има предвид. Ние не подсигуряваме нощувки. Милен Иванов има въпрос, който иска да го обясни на аудио. Да, Милен, слушам. Здравейте! Прочетох няколко пъти регламента и сега е момента да я попитам за моя специфичен случай. Аз отсъствам по около 4 месеца годишно, може и повече. Има ли как да работи това нещо, аз да си взимам лекциите със следващ курс? Може да ми се наложи да го завърша този период на обучение за повече от 4 години. Това окей ли е за вас като форма на обучение? Разбрах, че регламента се казва всяка лекция присъства, но когато я взема, се явявам на изпит, тренингите, когато ги пропусна и взимам със следващия випуск, но просто няма как да го направя това нещо поради естеството на работата ми. Това има ли как да работи? По принцип допускаме, ако, разбира се, всякакви неща се случват, нали, човек може да е болен, може някакъв инцидент да се случи, може на погребение се наложи да отиде, нали, всякакви неща и случаи сме имали в института, тези лекции могат да се наваксат със следващ курс. Тоест следващата година, когато следващия курс има тази лекция, можете да отидете с него. Обаче как ще ви съвпадне с тези 4 месеца и кога са те във времето? Не, те са плаващи. Точно като мене, защото аз съм моряк. И затова нещата се променят. Затова искам да ви попитам как става това, защото нали, това е единствената школа в България, която говори за отработване. Другите са абсолютно строги. Почваме и спираме, когато приключим.
Това има ли как да го направим? В смисъл, добре, ако ми отнеме повече от 4 години, аз мога ли да продължавам да се явявам или да го отработвам или не? Може да го удължите, даже, нали, чухте, имаше колежка, която беше прекъснала, някой път прекъсват по майчинство. За година. Да, въпросът ми е, че от вас да го чуя като директор, дали това е уважителна причина, защото в регламента е записано, че трябва да бъде уважителна причина. Ако вие сте окей с отсъствието ми само поради работа, нали, аз след това ще си изпълнявам останалите ангажименти, както е. Вече ще бъде ваша отговорност да си ги наваксвате. Сега има и Да. има и два такива някои модули, които са последователни един след друг, т.е. са свързани тия модули. Ние обикновено програмата ги слагаме заедно, т.е. един след друг. Ще ви бъде по-трудно. Ако, примерно, на първия не сте могли да се явите, да влезете чак на втория, но като цяло, нали, има такава възможност да влезете със следващ курс за друга лекция. Добре, чудесно. Принципно може. Това. Благодаря за отговора. Моля. Така, стажа може ли да се провежда в друг град, различно от София? Абсолютно, разбира се. Имаме от психиатрията във Враца, в други места, където са били и така нататък, така че няма никакъв проблем. Просто ни трябва бележка с часовете от съвеждащ отделение или който там е отговорен за вашия стаж. Ивета Пандова пита как ще се отрази AI в сферата на психологията и ще замени ли психотерапевтите. Ивета, това е една много голяма тема. Виждаме как хората се опитват да ползват AI. Ние ще имаме такова събиране дори, където ще обсъждаме какво може и не може AI. Но ако сега тепърва то времето ще покаже, но според мен AI никога няма да може напълно да замени психотерапията, защото не е все още способен да прави, да наблюдава човека. Ние наблюдаваме всичко в него. Ние наблюдаваме глас, поведение, стойка на тялото. Това ни носи информация. Също така правиме и мислим, нашата най-силна работа е мисленето, как да свържем два отделни факта, що се отнася до травми или до някакви такива неща, които според мен AI няма как да направи. Аз дори съм го пробвала и той ти дава, например, под стресъм или нещо от този сорт, той ти дава някакви инструменти, които е намерил онлайн, но това не означава, че напълно 100% може да замени нашата работа. Или, как да го кажа, не го виждам, но не мога да го предрека до край. Но поне към момента няма да... Разбира се, то AI се развива, но за мен това никога няма да замени напълно човешкото присъствие на човек, емпатията, изграждането на тази терапевтична връзка. Уменията, които един терапевт се учи 4 години, AI няма как да ги научи. Това е за мен. Добре. Наталия Николова, виждам, че е дигнала ръка, иска преди да продължа натам. Искате да попитате нещо ли, Наталия? Не чуваме ви. Не ви чуваме. По някаква причина. Извинявам се, можете ли да ме чуете? Да, сега вече ви чуваме, да. Кажете. Добре. Най-напред да благодаря за презентацията. Наистина беше много приятна атмосферата и беше много полезно. Имам няколко въпроса всъщност. Първият е свързан, аз също съм в отпуск по майчинство в момента и искам да направя сметка колко време е необходимо за подготовка между лекциите от месец на месец. Можете ли да ме ориентирате какво количество материал е необходимо да се изчете преди изпита по учебник на месец между лекция или горе-долу как да си го представя? Ние всъщност след самата лекция ние ви даваме презентацията и ви качваме материалите, които са необходими. До сега, ако трябва да стъпваме на опита на нашите студенти до момента, са се справили абсолютно блестящо с изпитите си. При някои други изпити изисква се повече време за подготовка. Например, ако ще разглеждате някакъв психосоматичен случай, ние ви даваме повече от 1 месец, ние ви даваме 2 месеца. Психологически портрет, например, колежката е имала декември лекция и ме дала до края на март, ако не се лъжа. Тоест, зависи от това, което ще пишете.
Ако има конспект, той е качен. Стъпвайки на това, което съм видяла до сега, студентите ни се справят блестящо в рамките на този един месец. Да, не Добре. знам дали са били по майчество или са работили, защото нали, то майчеството си е цяла работа на пълно работно време, макар и непризната, да се казва. Но те работят също, гледат деца, учат, така че да. Добре, а по отношение на дипломната работа, от коя година се започва работа по нея? Моята идея е, ако е възможно да я започна след като приключи отпуска по майчинство. Т.е. да се фокусирам върху текущите неща и да работя вече към края. Последната година започва да я пишат в интерес. Добре, Да, добре. знаете датите, така че към последната година, плюс това тя не е тип дисертация, каквато се изисква за магистратурата. Нали, при нас изследванията, нали, това, самата дипломна работа е доста по-малка и като обем, и като изисквания, защото ние сме след дипломна специализация все пак. Ние не ви даваме магистратура, магистър или бакалавър или каквото и да било. Последната Добре. година я пишат. Добре, благодаря ви. И също имам въпроси, които са свързани с часовете за лична терапия и супервизия. Те са от гледна точка на разходи. Се опитвам да си направя сметка какво да очаквам. От това, което видях сега на презентацията, всъщност се изискват само 100 часа лична терапия. Правилно ли разбрах, че 80 часа идват от тренинги и тези групи за личен опит, че това е включено в цената на курса? Личната терапия си я договаряте отделно с ваш терапевт. Примерно, и даже ние там не се намесваме, що се отнася по отношение на цени и така нататък. Тоест, вие вече договаряте с него. Нали, тези цени специфично, които са, защото някои са в други градове. Нали, имат терапевт от друг град. Там цените са съвсем различни от София. Нали, няма какво да се лъжеме, така или иначе. Така че това е ваша отговорност. Часовете от тренингите, да, включени са ви. Групите за личен опит, останалите 70 часа обаче, това са вече по ваше желание. Наши преподаватели обявяват такива допълнителни групи за личен опит, в които можете да се включите. Ние също ще имаме групи за личен опит и когато не са към програмата, те са избираеми, т.е. те се плащат допълнително. Защо ви го казвам това? Защото някои преценяват, че искат 150 часа лична терапия, а не 100. Ние това го признаваме. Тоест, доста сме гъвкави по отношение как ще си направите часовете. Добре. Но тези, които се изискват, са 100 часа лична терапия. Минимума, да. Минимума, добре. Да имате, но нали, това вече по ваше желание. Да. А имате ли представа все пак ориентировъчно какъв е диапазона на цените за лична терапия? Нямам представа. Особено сега с еврото, което е, нали, преминаването в евро и така нататък, нямам представа. И пак то зависи за кой град е. Нали, много зависи от това нещо. Колеги в други градове, например, имаме колеги завършили, които работят в Сливен, в Хасково и така нататък. Те работят онлайн. Техните цени са съвсем различни от колеги, които работят тук в София. И да разбирате защо. Защото така. Да, разбира се. Добре. Имате ли? Мисля, че покрихме всичко, което съм отбелязала. Да, ако имате други въпроси, които в момента не се сещате, а пък изникват допълнително, обадете ни се, пишете ни имейл, ние отговаряме на имейли, за разлика от някакви други школи. Отговаряме на имейлите си, отговаряме на въпросите, връщаме ви обаждане, дори в момента да не можем да се обадим, тъй като сме нали, примерно в лекция или в интервю с студенти. При първа възможност ви връщаме обаждане, ще получите отговор. Благодаря ви. Моля. Някой друг има ли въпроси, които ви искал да зададе гласово, защото виждам, че повече въпроси няма в чата, или ако съм пропуснала някой въпрос без да искам в чата, може ли да кажете? Ако някой нещо друго не съм дала достатъчно информация, защото се опитах да представя какво представлява нашето обучение, с какво се занимаваме, върху какво стъпваме, какъв е интегративният ни модел, т.е. за да можете вие да вземете информирано решение, записвайки се при нас. Много бихме се радвали, ако бъдете наши студенти, така че
заповядайте. Срока за кандидатстване е до 15 март или до запълване на местата, защото миналата година просто ги запълнихме доста по-рано, а пък залата ни е с определени места и да искам не мога да приема повече студенти. Нали, това е бройката. Ами, благодаря. Ако няма други въпроси, благодаря на всички за участието, благодаря на нашите студенти, преподаватели, водещи, които се включиха и ви пожелавам приятен снежен остатък от уикенда. Стойте на топло и живот и здраве, вече ще се видиме. Тези, които решат да кандидатстват, ще се видиме по време на нашите лекции. Благодарим. Прекрасен уикенд. Довиждане. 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 Благодаря ви, довиждане. Довиждане. И аз благодаря. Довиждане. Довиждане. Уикенд. Довиждане. Чао. Чао. Чао, чао. Мога ли да задам един въпрос сега, като излязат повечето хора от групата? Аз съм Ивета Пандов.